Ние сме на едно от първите места по самоубийства на деца в света. Откъде бе, бе? Ще иде! Откъде бе? А? Много казвам! Ама утре като ти кажат нещо! Пред тъгата и да падат долу! Много е на ти, бе! По-голем си от него, че му спрашне ръцете! Ето правите маската! Аз те казвам, това те храна! Ай, лапай тук! И това ти кой съм даме? Наобратно, бе! Шеф, потели си къси, бе! Абе! Ево така, бе! Спокойно! Потели си спокойно! Пипай, бе! Чули, бе! Приятели, аз моля да не викат, съм 97% сърдечен инвалид. Да се успокоя малко, ще прибера всичко. Викаше добре вратата и ще ритам цяла нощ. Чакайте сега с полицията, се добре! Къде е братът? Къде е братът? Няма брат. Ето е старши! Ето го! Управител, по-тъй железен ми! Еми как няма да си върне името? Що? Съброиш мисломени с кълско име, нали? Кълърско име? Кълско я, дали от турско? Няма да ми викаш в собствената ми държава. Това трябва ти е ясно. Това е в България. Иди по-навътре, ще говориш. Не по-навътре. Защо да не говоря? Оставам на зрителите да преценят какво наистина заварихме тук. Отче, не са ли това керови дърва? Че ги прибират. Нека трябва някой друг да ги прибере. Има ли значение? Те са на църквата. Ами, може ли 24 часа след случката да кадивираш? Защо, какво причина нещо? Нищо не пречи. Това ли е най-важното в момента? Абе, я си гледайте работата. Че няма и срам да ми правите забележка. Аз питам, не правя забележка. Моите думи, които знаеш. И как се провежда това? Как всички чигици неща си копане. Възможно е да ги гледат и техните родители. Какво можем да кажем на родителите на тези деца? Можем да ги попитаме, знаете ли къде в момента е вашето дете? С кого е и какво прави? В квартала Спарухово подадоха официална жалба срещу директора на училище Любен Каравелов. Причината: на 15 септември той изгонил единия от свещениците и не му позволил да услужи традиционната литургия за началото на учебната година. Според служителите на църквата, директорът на училището забранил водосвета, защото можел да обиди част от учениците, които изповядвали ислям. Камерата на BTV успя да заснеме как двамата министри достигнаха спонтанно до това решение, без да подозират, че ги снимаме. Дай да разваляме седенка. Дай да разваляме седенката. Първо да мислим за числа, съкръщения и после. Да, 3 дни. Стига само да се срада на обяд ще дойде. И да видим дали е възможно да направим някакви експертни разговори, хора толкова много да сметки да направим. Да се рада и не трябва да се прекъсва. Да, не бива да се прекъсва. Утре експертни разговори, те ще размотваме. Така че, уважаеми колеги, нека да продължим нашата работа. Нема ли начин така да уредите да дойдем у кабинето на президента и да го питам, абе, не те ли е срам, като гледаш портрета на Васил Левски?
го този човек ти дека да го питаме и веднага да му разпростим портрета от главата. Не то плащаме. По едно време трудам да гледам, аз си трудам с 1800 да платя. По едно време казва на мене 18 280 и стотинки има. Помощ викат децата! Детето вика помощ! Ето и госпожа Симея. Детето вика помощ. Ви сте това спечели, госпожо, само това питам. Спите ли спокойно при тази ситуация? Как ти имаш сраме? Детето вика помощ, виж какво да правите. Вие нещо ще отговаряте, госпожо. Ти за кой е мангастарке? Стой ви там към монтанка и сме си там. Патente не знам се, че е двойно. Какво? Тихо ти казваме. Ти ще мърдаш, бе. Полицай иска запълно. Всяка вечер с една синя светлина, колкото толкова тя е мъничка, толкова малка, всяка вечер ме облъчват. Да видите, че аз нямам грамоза в момента, а говоря. А не съм шизофреник. Те обаче по ирония на съдбата казват истината. Оказва се, че в България трябва да си ненормален, за да осъзнаеш простия факт, че си безмозъчен. Ти какъв ще станеш, като пораснеш голям? Да, депутат мафиот. А има ли депутати, които не са мафиоти? Не. Всички да ги? Да. Да довършим темата. Материални претенции към България имате ли? Как материални? То си имуществени. Как? Собственици страна? Не. От мен това няма се види. Независимо от какви обстоятелства, обстановки, становища или положения, категорично не. Режим на гласуване. Не вас срам, бе! Вие сте такива полицаи, бе! Чиите интереси защитавате? На парите! Детето е български гражданин! Детето е български гражданин! Чии интереси защитавате вие, бе? Питам, бе, чии интереси защитавате? Вие имате ли птица, бе? Как не вас срам, бе? Дай пой кода, дай търпи горе! Дай пой кода! Дай пой кода! Давай! Жата ми каза, ето преписваш го, опитва се малко да превеждаш, малко четеш ми някакво пъти и минаваш. И ако направите една сравнителна справка във възрастова граница, ще видите, че между те наречените млади учители и те, които са на пенсионна възраст, разликата е огромна, възрастово. Тоест, това са хора, които са останали по-призвани от времето на идеализма, че учителството е нещо добро, че там могат да дадат нещо за обществото. И това е един инерционен процес. Просто трябва да сме благодарни, че все още има такива хора, но те се заминават. Кой идва след тях? Няма млади учители, кандидатстващи в последните години. Преди 5 години сме правили интервюта с по 20 кандидати за едно място. Сега вече ситуацията е коренно различна.